Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Мадлен Владимирова. Намираме се в прекрасната творилница на Моника, а именно Моник Арт, на улица Хан Аспарух, 48. А поводът днес да сме заедно е един наш разговор в края на август месец, когато Мони ме потърси, прочитайки инициативата на нашата фондация. Но малко повече за това ще ви разкаже тя. Ами да, моя скъпа приятелка Мадлен, която аз много харесвам и следя много внимателно във Фейсбук, видях, че е започнала нова инициатива в изграждането на фондация Памет и дух български. Аз сама по себе си много харесвам българските традиции. Изобщо аз съм расла в чужбина като дете и съм толкова свързана с усещането за важността на българските традиции и това как те ни съхраняват. Така че това изключително много ме привлече. И другото, което всъщност аз много обичам, е да работя с деца и изобщо идеята да подпомагам деца чрез някаква благотворителна инициатива. И двете неща просто ми щракнаха в главата. Как чрез това, с което аз се занимавам, с моята страст, с моето изкуство, да направим някакво съвместно събитие, на което чрез благотворителни продажби да се осигуряват средства за дечица, които да се развиват в областта на народното творчество, дали да свират, дали да танцуват, дали имат нужда от носия, нещо, каквото и да може да подкрепиме дечицата. Да, в областта на фолклора. В областта на фолклора. Всъщност, скъпи приятели, сега ще дам думата и на Деси Хаджийска, нашата певица от фондация Памет и дух български, да ви разкаже малко повече за всички наши дейности, защото те не са една или две. Здравейте на всички! Аз първо искам много да благодаря на Мони за нейното благородно сърце. Благодаря, че си избрала нас, тъй като за мен това е знак с више, тъй като фондацията дойде и ни събра със силата на дебелите ни корени. А тебе, макар и расла в чужбина, дебелият ти корен не е спрял да говори и да те потиква към народното ни творчество и към нашите традиции. Ти говориш само за външния облик на традициите, но традициите всъщност имат един много по-богат вътрешен облик, който е душевността на българина. Българина е изключително състрадателен и добронамерен по природа. За съжаление, в днешни дни леко са изкривени нещата, но ние за това сме се събрали, за да се, така да кажем, да сме цвета на този свят. А фондацията е създадена декември месец на миналата година и досега има сътворени 3 продукта, които са свързани с авторска народна музика. Като композитор, аранжор е Ники Луканов. Аз съм народната изпълнителка и на 3 песни. Мадлен е нашата физическа част, която обаче не мога да продължа сега, бях поела. Много сериозно беше, затова трябваше малко да излезем от сериозността. Която обаче е изключително богата душевност има и всъщност музиката винаги е била нейна пътеводна звезда. Така е, любовта към музиката ни обединява. Да. Но фондацията, както каза и ти, тя има и други цели. Всъщност това, което Мония води, е именно да дарява процент от продажбата на свои картини за развитието на млади таланти, които имат желание да се развиват в народното ни творчество. Също така, съвсем скоро каня всички, които искат, разбира се, да бъдат в единение с нас, да споделят част от времето си, пространството си, да обменят една енергия на много позитивизъм на 9 декември от 16 часа. Това е събота като ден.
в комплекс Галерия Витоша, където наш гост ще бъде Димитър Гилев, който ще ни разкаже за Петър Берон, неговия живот и дело и съответно тайните на рибния буквар. Ще има и други изненади, но за момента толкова. Също така, да не забравяме, там ще бъдат изложени и картини от моето творчество, които всеки, който си хареса нещо, може да си купи за себе си или за подарък сега за предстоящите прекрасни празници. Като част от средствата ще бъдат дарени в полза на фондацията и благородното дело на тези две прекрасни дами. За което благодарим. И аз благодаря. Очакваме ви 9 септември.